той трябва да видим на оригинала фреймрейт. Ако не сме го видели в сайта, ако знаем, може да пропуснете тази стъпка. В момента са 25. Ако не виждате фреймовите от настройки, тези инструменти може да си пуснете. Сега трябва да отворим другия видеофайл. Гори рипа. Виждаме, че вече са 24. Трябва да конвертираме субтитрите от 25 към 24 кадъра в секунда. Това става така. Пускаме филма. Не синхронизирайте на надписи. Намерете си аудиото. От тук може да върнете малко. Тук трябва да излезе този ред. Отидете отново на синхронизация, избирате точкова. Избирате реда, кликате два пъти върху него или задай синхрон точка и смените 200. Виждате, тук са 200, тук са 204. Дори може да сложа и 100 и пак ще бъде добре. Понеже много рядко удрите по дома, спирате картината точно на момента, затова се връща малко. Задай синхроточка, натискате, прилагане. Окей. Връщате отново малко назад, видите резултата. И тук се придвижвате най-долу. 2-3 реда по-рано. Това е. Но нека да ви покажа нещо друго. Понеже не съм записал субтитрите, ще ги запиша. Те автоматично вземат името от видеофайла. Само трябва да натиснете Save. Може да ви излезе такъв прозорец, дадете му OK. Сега ще си отворя един друг файл, който да ви покажа. Да приемем, че до тук са синхронизирани. Мога да взема повече редове. Кликаме два пъти на него, искаме на картина. Да приемем, че до тук са синхронизирани, от тук започват да избягват. Отивате в изглед оригинал. От предния ред, края на предния ред, слагате курсора там на мишката, качвате се най-горе. Натискате Shift от клавиатурата и го задържате. Кликвате с мишката и това всичкото, което е между мигащия курсор, който е бил накрая и догоре, е маркирано. Копираме го и се връщаме на 900. Кой беше? Няма значение сега, просто ви показвам как става. Да приемем, че този не беше този. Значи този 970. Отиваме на синхронизация, точкова. Има и много точкова. Може да се пробвате и там. 970. Ред намирате. Някой ми доглежда.
970 ред нататък е синхронизиран. Тук може да се получат минусови времена, ако имате по-голямо време, затова се връщаме пак мигащия курсор, търсим 970 ред. Без да кликате вътре, защото ще трябва да почнете с курсора от начало. Това е моя куршум, натискате Shift, кликвате, десен бутон, пействате, написвате файла, напис като, това ще го сложа. И това е видеосинхронизацията.